Да ви благодаря, че сте тук. Радвам се, че това е най-силният турнир в България, който се провежда. Всичките най-добри момчета и момичета сте тук. И не случайно този турнир определя и националните отбори и вие ще представите България. Искам да ви благодаря днес, че уважихте тази лекция. Ние сме с цел тук да ви помогнем. Аз съм главният треньор тук в Тенис Клуб Авеню. Повечето ме познавате, с някои деца съм бил. Национален треньор съм на България, водил съм няколко гарнитури в годините. Докарал съм с мене едно момче, което тренира, казва се Никита Белозерцев, номер 16, мисля, че 16 или 17 в момента е в света при юношите. Преди една седмица се върнахме от Ролан Гарос. Там спечелихме 2 мача в основна схема, загуби от третия в ранглистата света в 3 сета. Пожелавам на всички да може да изпитате тази емоция, да бъдете на такива големи форуми. Там наистина играчите се чувстват както трябва, обгрижвани са от всякъде и тръпката е неописима.